Kad ir dīdvam? Обедаем в деня ден. Да кажем на Бранчима рождения ден. Да, ти голям съм днес, кстати. Айде, ела да го събудиш и да му кажеш, че му рождения ден. Ами ли вече няма търпение, мило. Айде ви, рожденниче! Ниска, какъв е този голям сън от вас? Аз имам рожден ден, Ниска. Ти Ниска имаш рожден ден? Да. Ай-ай! Ти, мамо, ма събуди се първо, бе, чочи! Да? Амели, дай да му изпеем песничката. Happy birthday. Айде, почвай. Едно. Айде, едно, две, три. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Brian. Happy birthday to you. Браво! Ма, почваш ли? Само тя само ти ги помага, бе, мамините. Тя виж колко е миличка, знаеш, отколко цяла сутрин те чака. Амели, чакай, мамо, бате. Айде, отваряйте. Отваряйте двамата, айде. Виж, виж, коте, отваряй това, му помогни. Тя ще ти помогне, мама. Какво е това, мамо? Глокя! Глокя! Папа, аз съм на пет! А, каква на две ли? На пет, бе, тате! Мамо, мамо, каза на две! На пет, тате! На игра! Ай, двамата може да играете! Това да. Тате трябва да намирате някакви... Виж, има Buzz Lightyear и Woody и всичките, мамо, и колите. И ще играеме, не иска, искате ли? Да. Ти вчера какво си пожела, като си лягахме? Да имаш легло на Iron Man и на всичките герои? Да. Това е това, мамо. Я го бърли да видиме. Ето, виж. Е, така ще ти изглежда леглото. С всичките герои ще спинкаш. Това е легло. Това е за леглото, тази. За леглото, чарчавчета, всичките герои. Затвори си ученцата. Заповядай. Това са Елза и Яна, детски лакове. Покажи ги на бате, мамо, той как ти споделяше неговите подаръци. Това са детски лакове. Можеш да се лакираш, мамо, това са специални детски лакове. Брентофано си мечтаеше за часовник. Да, мамо, дай да ти го отворя. Окей. Много ли ти харесва, мамо? Много се радвам. Амели вече започна да се лакира. Купих тези лакове от H&M, това са такива специални детски лакове, които след това се измиват с вода. Обаче ми се стори супер готин, защото там или много обича тяхна такива неща. Да, мамо. Вижте кой дойде, баба и дядо! Кенди, спокойно! Спокойно! Лахай, лахай! Лахай! На колко си, баба? Ела, баба, доцимка много. О, баба, баба. О, почна да лакираш, баба. Ти от вратата. Ей, че сте хубави. Като за рожден ден. И аз искам лак. Ах, че съм хубава. А то само за момичета. Само нокътчето, браво. Браво. Аз за това не си сложих лак, за да дойда да ги сложиш ти. Саша, има ли подаръци за тебе? Еми,
Айде де, айде де. Анли, има ли за тебе? Да. Това е за Брайан, заповядай. А това е за Амели, заповядай. Какво се казва? Да си ми живи и здрави. Моите момчета и момичета. Баба и дядо ги спечелиха вече шоколадчето. Айде, капвай го и отваряй подаръка. О! Айде, натискай му кръчето. По много пъти натискай кръчето. О! Роди ръка, а? Ма той мало направо ще... Натискай му кръчето и слушай, какво говори. Какво поше си? Тате! Натискай му кръчето. Мале на ме готин! Това ли ти е най-любимата играчка? Айде бързо да гушиш баба и дядо и да кажеш голямо благодаря! Обичам тебе! Амели, айде и ти да гушиш баба и дядо! Чакай, тя не си е видяла още подаръците всички! Браво! Много ви благодарим! Браво! Мале, че хубаво! Здравейте, приятели! Добре дошли на най-специалния ден от Vlogmas, рождения ден на Брайан! Брайан! Ето я и баба е с нас. Амели, дядо е в колата зад нас. Отиваме сега набързо да обядваме. Аз снимах няколко неща преди това. Вие вече сте ги видяли, обаче бях забравила да ви кажа здравейте. Затова сега ви казвам здравей. Днес ни очаква много изпълнен с емоции и ден. Да, мами, на колко години ставаш? Брайан вече е обсебен от играчката, която получи от баба си и от дяда си. Един Батман, който, надявам се, в един момент спира да говори, мамо. Е, напротив. Това му е чара, че непрекъснато говори. Сега отиваме да хапнем обяд. И след това ще минем да вземем тортата и останалите неща с Вики сутринта. Може ли аз да духа Соник торта? То не е сигурно, не се знае. С Мики сутринта единственото, което ни остана да направим от към храна, беше да направим мъфините и с това сме готови. Остана само глазурата, но ние ще я направим непосредствено преди да дойдат гости, за всичко да е свежо, да е както трябва. Вижте колко хубаво са украсили. И сега децата веднага се залепиха на сладолетите, защото има сладолет на корем. Пустата, ти справяш ли се? Малко излизаш, тате, само нокътчето трябва. Не целият пръст. Мамо, баба, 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 иска да те хване. Браво, тате, само нокътчето. Последния един час беше няма такава лудница, защото винаги си мисля, че имам достатъчно време и като погледна часовника останал един час и трябва да свърши още 1000 неща. Цялата къща беше с краката нагоре, надуваха се балони, правихме глазура, украсявахме, но вече всички са тук. Сега ще ви покажа, правим получи страхотни подаръци, всички гости са тук. Ето, децата са седнали. Пуснили са къпкейкчетата. Ето и Алис, и Юлия са тук, всички. Ето, здравейте и добре дошли! Здравей! Велкомен! Да ми е страх и да е щастлив и всичко друго ще се мери. А що мамка тоже говори ми за дърва? Майто мило момче. Това ли? Чакайте да ви разкажа историята с няма да ревеме. Брайан, това е на Амели, това е гримовете на раздора. Ела от татъка ще се гримирате, защото Амели през цялото време се сърди и не иска да играе с другите, защото и подариха тия гримове. И сега аз ни дадох да се гримира, обаче тя е... Алис ли ще гримираш? Аз искам да се гримира сам. Не може сам. Човек не може сам да се гримира, затова има специалисти. Някой да гримира тебе?
Можем сам да се гренирам. Искаш ли ама ли да ти помогна? Хайде сега да видим кой най-хубаво се нагримира. Ма на какво си се направил ти, бе, Кате? На един клоун. Добре, не искаше темата на рождения му ден да е Соник. Намерих ето тези украси за къпкейкс в интернет и ги поръчах. Просто направих два вида къпкейкс. Един е с ванилия, другия с шоколад. Направих такъв обикновен крем, който е маслен крем с боя. И заполучиха много добре, децата много им харесаха. Другите неща ги купихме, не съм приготвила нищо друго и тортата е готова. Нека са ти да се удари. Така, дай тази бисквита. Ето ти лепенката. Държиш ли я, тате? Не я мачкай, тате. Хубаво е така, хвани. Айде, трябва да завъртим три пъти. Едно, две, три. Давай сега, тръгвай. Сега трябва го залепиш на звездичката на Марио. Единствения начин да влогвам, просто защото в другите стая някаква лудница. Остана само да направим пинятата. Това е последната активност за днес. Какво ли не бяхме измислили за децата, те според мен от тая захар малко се превъзбудиха и отзад. Малко. В другата стая е някакъв пълен хаос. Приключи поредният рожден ден в нашата къща. Всички си тръгнаха преди малко и сега ме очаква голямото почистване. Мамо, не знам какво ще правиш ти, но аз трябва да правя това.
Това. Децата приготвиха една чиния, която да занесем на съседката ни, тъй като всяка година и носим почерпка и за на двете деца рождените дни. Тя много ги обича, много са и мили дечицата и много се радва, като и носим по нещо сладичко за рождените дни. Ой! Че без да искаш? А, така. Айде, обличайте се и да тръгваме. Въпреки, че сме с мити зъби всичките, може да си хапнем малко. Аме ли ти? Диме си, това ти се да развалиш всичко, да изглежда всичко, се едно си го нарапал. Хора, нямаме нито една снимка от днешния ден, от тая лудница. Затова сега ще се заберем и ще си направим една заедно. Случва след рожден ден. Много торта. Другия път ще ви направя торта от моркови. Чуваш ли? Не. Нищо. Брайан, сега като си легнахме и вика: мамо, никога повече в живота си няма да ям сладка. И торта утре няма да ям. О, приятели, това ще е всичко за днес. Мики се прибра с торта. Друг път. Италианска. С пица ще си разделим една пица и ще си пуснем някакво филмче. Но знаеш, че толкова много те обичаме. Много и двамата много ви обичаме. И Вранче, пожелаваме ти честит пети рожден ден. На едно и на като станеш на 105 пак да влогвам някъде. Чао, приятели! Благодаря, че бяхте част от този специален празник за пета поредна година. Ай, стил говорила! Благодаря, ден! И до скоро! Чао! Няма деца, децата спът! А ние ще едем пи!